От началото на септември в ежедневния прием и профилактика на децата ми аз включих още два продукта от каталога на Aquasource. Това е органичният витамин D. Знаем, че витамин D е изключително важен. Той е важен не само за имунитета, но и за костите, за здравето на зъбите, косата, кожата, ногтите, за здравето на щитовидната жлеза. И понеже децата цяло лято бяха навън, а сега вече са затворени в класните стаи, в детската градина или яслата, смятам, че имат нужда от допълнителна подкрепа на този важен витамин. Другия продукт е органичната плодова енергия С. Във всяка капсулка вътре има цели плодчета, стричи на прах. Киселичка е, защото това са горски плодчета. Но пък децата се научиха да я приемат, малката даже си я хруска, с малка водичка си я пие. И не се притеснявам да давам продукта ежедневно, защото той е напълно натурален. Във всяка капсулка вътре има истински плодове. Това няма да натовари организма и мога да разчитам на ежедневния прием на витамин С в достатъчно количество. Ако имате нужда от повече информация и искате да включите и вие витамините в ежедневното меню на децата си, оставете коментар под видеото.